Здравейте! Здравейте! Ние сме на морето с Тея и днес ще ви покажем едни много интересни и готини маски от моята козметика, с които да освежите, да хидратирате и подхраните кожата си в, за лятото, да. В летния сезон. Аз лично на всяко море, това ми е трето, взимам си е така, защото вкъщи винаги има маски. Е така ги събирам, прибирам си ги в чантичката и обикновено с сестра ми вечер си слагаме винаги маска. Вечер? Вечер след плаж. Маските на Чамо се различават от всички останали на пазара, защото са антибактериални и биоразградими. Плътта, от който са направени, е от бамбук и затова прилепват много добре на лицето и се усещат така приятно. А резултатът след тях е хидратирана, свежа и подмладена кожа. Добре, аз ще си сложа, докато си говорим. Сега не знам, аз и тази не съм я ползвала. Ти каза, че си ползвала някаква друга. Тази съм я слагала веднъж и вкъщи всеки път си казвам, сега ще сложа. И добре, едната е с торбички, другата е срещу против бръчки. Черната венецианска маска, или аз си казвам маската на Зоро, е срещу тъмни кръгове и бръчки между вежите и под очите, като активната съставка е бамбуков въглен. Видимо намалява тъмните кръгове и турбички под очите, като придава най-еластичност и жизненост на кожата. При тези маски интересното е, че се разграждат и са бамбукови, доколкото знам. Да, с бамбуков въглен. Ами и двете са добре дошли. Черните анти-ейдж хидрогел пачове с бамбуков въглен на Чамос интензивно увлажняват и хидратират в дълбочина. Освен това, увеличават жизнеността на кожата и намаляват бръчките на околоочния контур. Възстановяват уморената и избръчкана кожа. За такива... Ако ни ближе тук слънцето, моля да ни извините. Доспали майки като нас, чак са. Доспали майки, се чува даже и детенцето. Аба, аз съм маската на Зора малко повече. А затова си избрах тази. Чак сега, така ли? Да. Супер си. Чакай да се видя само на телефона. Добре. Сега аз само ще покажа и няма да я слагам много, защото съм с лещи и малко противопоказно, когато си с лещи, но тя седи ето така. Но ти верно си Зоро. Аз съм си Зоро, но сега мисля да си сложа малко от продукта. Ти кажа, че ги слагаш но в хладилник. Това, между другото, това не съм го ползвала, но не е толкова напоено, колкото тази. Да, това може би, защото стяга някакси на окото, докато това... Айде сега да видим колко ще се стегне. Просто му е стрезнато. Вие забелязали ли сте, че аз никога не изглеждам нормално в видеята на моята козметика? В смисъл, никога не съм нормално гримирана с нещо да... Винаги изглеждам като тотален идиот. О, това е много мазничко, много приятно. Хубаво ли? Да, я засе. Ти кога ползваш маски? Ползвам ги вечер. Вечер. Да, вечер и след плащ. Ама се за колко време стоиш с маска? Много седя. Това, така ли? Да, ти. Не, 15-20 минути. То така и трябва, обаче аз си оставам си и гледам, пускам си нещо. Аз знаеш защо махам, защото Никола постоянно иска да ми я дърпа и да си я слага и той. И в някакъв момент просто се отделям за 10-15 минути. А слагаш ли преди това нещо, в смисъл почистваш си лицето? Почиствам си хубаво лицето, слагам си маската и другото, което е, че след като приключа с нея, след като приключа с нея, започвам да си нанасям на декулте, гърди и дори си слагам ето на дупата. Чувала съм, че тия съставки са добре и тук за по-портокалова кожа и така и така да не давам фира. Ми то това си е логично по принцип, защото си има някакви съставки, остава много продукт. Те си увлажняват, умекотяват, изглаждат, подхранват всичко, каквото ти трябва за... И другото, което като си я сложа, винаги така хубаво надолу си размазвам от продукта, да имам по ушията и по декотето, защото много жени забравят за това нещо според мен. От другите маски, ето тази не съм я пробвала, честно казано. И аз тази не съм я пробвала. Аз много обичам ето тази. Бялата е страхотна. На Чамос, да. Тя ми е любима. Хранваща анти-ейдж маска с екстракт от охлюв, козе мляко и колско масло. Аз знаеш какво много обичам, докато си я слагам и да си чета отзад. И аз съм така. Много обичам. Обичам и чета си викам. Това ми е такова като някакво... Увлажнявал кожата, така. Намалява фините бръчки, чек и вече усещам как си. И то винаги има примерно 7-8 неща, които ти прави на кожата и ти си такъв, успокоява раздразнение. Тонизира и освежава, умекотява и ти си стоиш с тая маска и вече усещаш как нали, кожата ти е вече супер хидратирана. Аз си махна тия ай пачове. Тая ли ще си сложиш бялата? Да. Добре. Айде аз ще пробвам друга, да не сме с една. Сега ще ви покажа аз как... Аз ще сложа лилавата, която е подхранваща маска с пшеничен протеин. Ти го каза, че са биоразградими. Да. Това ми харесва, защото в крайна сметка си мислят и за природата. Подхранващата анти-ейдж маска на Чамос с екстракт от охлюв, козе мляко и конско масло е подходяща за суха и изтощена кожа, точно каквато е моята, като лечебните свойства на съставките имат анти-ейдж ефект, изглаждат фините бръчици на лицето и повишават еластичността на кожата, като остават усещане за хидратирана и здрава кожа. Самата маска е много тъничка и се прилепа перфектно по контура на лицето.
това, което правя, аз ти го казах и преди малко, е да си държа маските за лице и някои продукти, такива от козметиката, в хладилник. Това е много хитро. Не съм се същала. Особено лятото, казвам ти, тотално различно е като усещане да си сложиш една супер студена маска от това да ти е от шкафа топла. И според мен... И според мен и допълнително ти освежава. Да. Опа, и сваляме на контенцията, ние сме по-бански. Да. Подхранващата маска с пшеничен протеин на чамус е една от любимите ми. Това е така, защото подхранва в дълбочина, изглажда и умекотява кожата, има регенериращи анти-ейдж ефект и освен това тонизира и подмладява. Аз моите маски си ги слагам след обед, като се прибера от плаж. Така ли? Еми да, защото лятото ми... Аз се къпа реално след плаж, защото съм цялата в пясък и няма как да чакам до вечерта. И след обед, след плаж, се измивам, изчиствам си хубаво лицето и не ги правя всеки ден маски между другото. Чакай да ви разкажа за моите. Значи, коктейл от козе мляко, конско масло и екстракт от охлюв, 100% извлек от богатата на основни масни киселини конска маса. Това е нестрахотно и това ми е любимата, показвам ви я пак. Ти се най идея се кажат, не виждам. Да, ето като си се. Запушваш ми устата да не ти говоря, нали? Не, защото твоето Мона, лице е по-малко Мона. От моето, тя е направена за големи такива. Вижи малко такова. То сега не стоим колко? 15 минути. Да. Добре. И сега ги махаме. Да. И ти си го мажеш това. Това нещо спочвам така, так. А ти с маската? С маската. Добре. И си мажа по гърди и практикам и слагам се тук и на дупенца и на бедра. Да. Чула съм, че е хубаво, няма лошо, в крайна сметка толкова още материал оставам и поръчичките задължително отгоре. Още е цялата. А това измиваш ли го след това или така си оставаш да, не, да си оставам си. И аз така си оставам. Ой, сега както тук пече слънчице, сега на сянка сме ние, леко подухва, увлажнихме се. Ще ни бъде интересно да ни споделите в коментар дали вие сте използвали някои от тези маски. Например, на мен ето тази не ми действа много добре, тази с витамин С. Право а ли по си? Принцип казват, че витамин С е много хубаво лятото, защото премахва не, но намалява пигментите петна, които излизат от слънцето. Така, аз знам, че след лятото май... Може ли напишете в коментар, ако сте използвали някой от вас и кое ви харесва и какво изобщо действие сте усетили от тях? Да. И въобще кога се слагате тези маски? Въобще имате ли време за такова нещо? Защото аз смятам, че всеки човек има време. Имаш време, има време. Да, имаш време. Аз, другия момент, в който си слагам маска, е сутрин, в момента, в който стана, примерно, ако не съм си слагала 2-3 дни, просто докато си правя кафето, закуската, тя си стои на лицето ти и ти не усещаш, че реално докато си вършиш някакви други неща, може просто да се погрижиш за кожата ти, без да ти коства някакви усилия, нали, да трябва да се мажеш, да такова, ти просто я слагаш за 5 секунди и я махаш след 5-10 минути. Бе, за мен е задължителна грижа и ми е вече може би от една година част от ежеседмичния ритуал. Особено за лятото е супер бърза и лесна поддръжка и грижа за лицето, без да имаш 60 крема, които да носиш. Станахме ли по-хубави, по-млади? Ма моля ти се! Аз поне да, за Мона... Айде да ходим по сега, иначе много ми стане топло. Е, ние най-важното забравихме. Връщай се. Да пием кафето. Да ви кажем, абонирайте се за канала. Цъкнете камбанката, за да ви дава известие, когато качиме нещо ново. Какво друго? Харесайте това видео и гледайте следващите видеа. Всяка седмица ново видео в канала на Моята козметика. И ни кажете в коментари дали ползвате маски, какви маски. Аз сега как ви взимам тези. И отиваме да плуваме. Айде. Чао!